За евтини игри и периферия посетете kinguin.net, така помагате на канала ни. Линк в описанието. Имаме приложението на Spider-Man The Web Shadow. Да, сега ще се биваме с ония там черния. Не който най-отпреде, а под натам. Голям такъв. И да, той май някакъв бос. Гледал съм филма, но съм забъргала в името. Така че дай да почваме. Писка да напиша Z. Гледайте какво ста. Ехе, на мен спрай. И... А, така. И... Благодаря. Нам трябва да има жестока битка, май. Не съм играл по-натак. Так. Той я бяга. Аз трябва да го доконя, май. Аре, бе. Не мога да го доконя. Нещо... Той... Ехе! Майко, той е супер силния, бе. Ааа, не мога. Фу, какво стана, бе? Е, чакайте, хора! Абе, ако взема и това. Мога ли да го взема? Ма не. Трак! Как му отрубе? Той е супер силния! Какъв той е бус? Чакай. Ти дали може да се дойде тук? Охуйка! Знаеш как ме изплаши, бе! Ай, той още се скача. Вече горе-долу се научих да управлявам. Интересно къде е? Час доста... Къде е това? Къде си, бе? Ти! Ето го зад мене! Майко, много ме страх. Той е супер силния! Аз само мога да бягам. Аз не мога да го удара. Но малко. Той поне не се регенва. Оп! Така. Йес! Но сега трябва малко да се позабави. Оп. Чакнете. Къде е? Ма, с управлението на мишката не се разбра. Къде е, бе? Идваш ли? Чувам някакви удари. Ейко. Това ще стане някаква хорор игра с тея викова от мене. Мари бе! Щях по-да съм успокоен, ако... Къде го удариш това, бе? Ако имаш някакви хора, що... ама на мен никой не ми помага. Но той пак някъде бяга. Идвам! Ей го. Зад мене. Аре бе,
ти скачаш. А как да го бил, бе? Той гледай как ме... Я чакай, че по мен нещо трябваше. Аха! Ето някъде тук ще се поби. Ето. Миличка я ни. Какво ще направи? Трябва да го бия. Ух! Каква битка, какво нещо? Вкусна! Майко. О, страх ме и мен. Той къде ти е? Бе, наранив му го май. Май не мога да намеря. Някъде е майн. Аха, ей го, милички. Майко. Аз не му нанасим толкова много. Так, май почвам да вече малко по малко да го бия. Но с малки стъпки. Майко. Оф. Майко, как му набягах. Тш. Майко, какво сна са? Пак нещо му сна наливах. Не разбирам. Ко? В филма даже не съм го виждал това. А, не, не, помня, помня. Така, сега трябва да го бием. Пак някак се възстанови. Помня, че беше на по-малко. Е! Нанесох му демидж. И то хубав. Цак! Моля те, искам да те убия. Изчезна, бъд. Значи, Мери Джейн, да бе тя, защото нали гледам филма, не изглежда толкова колкото в самия филм, нали? Нали, защото вероятно това е по този филм. Едва ли е по новите, защото има един нов филм сега. Не съм гледал. Change Caps Lock просто. What? И мога така да се преобразявам. А, не? Трябва това ли да? Майко, това е много болно. Така. Накъде? Их, майко, ма тя все пак е по-бърза от мене. Гледна бям. Не. Все пак това е бърза помощ. Аз съм тук някакъв черен спайдермен, защото му забравих името. Помня нещо, той е приятел, защото това му е приятел, той, който е вътре. Той, който е вътре в това черно тяло, което той, докато ще се бихме. Ех, какво става, бе? Гангста? Да, това е един негов приятел, който там нещо някак, не помня как точно, получи нещо като часовник май беше. И стана, и може да се преобразява така. Нормален ли такъв човек? Може ли някакъв? Бре, това е така интересна игра, където... Това е така, където играеш и в същото време още някой бие, някой говори, де, и ти не можеш да нещо направи. Их! Значи, дай да... Не знам кои да бия. А, всичките. Дали губих? Ей, кой ме биеш, бе?
Их, щупих го. Май. Тук някакво... Има, мога ли да се... А, искам такъв да бъда. Чем боже... Да съм Спидърмен. Че някак той има по-яки способности. Ще им щупа колата. Се щупиш. Така. Вероятно, хора ще снимам повече на този Спайдърмен. Отколкото на Симс, защото нещо на ми хареса тази игра. Ехе! Ехе! Батка. Не му помним, защото аз съм го гледал филма, после забиха на него. Не съм на детски филм. И не помня всички герои. Знам само Мери Джейн, нали Спайдърмен. Доктор, или там някаква Кюри ли се казваше. Той я помня, нали помня всички там почти герои. Там някаква жена котка имаше. Така. Чакайте, че аз не мога да се... Той ли трябва да убивам? Добре. Опа, чакай да не бием той. Кой ще трябва да бием? Но там има някакви. Така. Браната. И как размаза колата. Абе, мога ли да я взема да назаем? Мога ли да я взема? Е, от кой това? Чакай, чакай. Оу, е! Но там има такива зли. Гангстери. Искам да някъде... О, това е супер якото е! Още как не съм го използвал? Така... Абе, той мога ли да го пия? Бягай по-добър. Пусто и тая тук, аз искам да я бия. Не, че е зла, просто искам да я бия. Че седи на това място, после нас обвинява, че ние сме много бием. Просто много се вживявам тази игра. Много е забавно. Много интересно. Да. Не знам колко ще продължа, просто толкова ми харесва. Ако Влади ще опитам да ме научи, как да стримвам и може да правим стримче. Ако не ми лъгва, и всички все така. Ако не ми лъгва, просто ще правим стрим. То май няма друг. Добре, ние някъде трябва сега да отиваме. Къде да отиваме, ми е интересно. Ще тук. Find Luke Cage. Това май е люк. Не знам. Май това е люк. А, бутон едно. А, какво? So what bring? Абе, не знам. Ако някой разбира, просто на пауза, ето. Така. Mission completed. О, вече направихме една мисия. Yes! Follow ambulance to hospital. Stop street crimes. Select. Какво да правим? Я ако натисну тогъл. Are you sure you want? Ако май трябва тук. Атака. Тогъл. От Web Strike. Аха. Това ще го направим на чета. Окей. Okay. Е, това май. Не знам как се пресира. Wall attack. Не знам.
Добре, дай да започваме вече. А, екзис. Ихи, това на къде трябва да отиваме? Добре. Някъде да стоп. 5 крайм, 0.5. Ама аз не знам всичко това къде се намира. Май те ми... Абе, не знам, те присливат ли ми се или ми казват там нещо. Браво, Спайди! Аха, разбрах на къде трябва да отивам. Опа, опа! Нещо там. И тук някъде трябва да бъде. Чеш. На къде бе? Аз не знам къде да отивам. А това да не е някъде ето. А той има врата. А и тук май трябва да бъде. Нищо не разбирам. Ма някъде тук вътре трябва да бъде. Ей това. Помня се едно, че някъде съм ги... Помня някакви такива мисии, че съм минал, но не помня точно дали съм ги минал. Къде трябва да отида? Тук вътре. Фуй! Да разбивам вратата ли трябва? Не знам. Айде да отидем и на това там. Тук какво има? Аха! Видях ви. Така. Ещо там... Бо, те са много бе. Поне ни дават време. Има спокойно да си го правя това. Така, нещо е тук вътре май. Да не някъде... Нищо иначе не е штука. Нещо е тук трябва да бъде. Press and button to swing. Това не го знаех. А, бе, това да не е някъде там горе, бе. Пишете ми, ако някъде правят тапизми, защото ми е много интересна тази игра. Искам да мина цялата, да я превърта. Не знам дали това е... Аха, тук са били, бе! Майко, аз не ги забелязвах. Помисли. Не. Как беше, чакай, че забравих. Искам да патне. Ма кто ще че? Исках да патне! А, нищо не виждам. Искам да го видя. Ей, няма го вече. Добре, качваме се. Пак падам. Чакайте, че аз не мога да се разбера с управлението. Извинявайте за тапизмите ми. Просто... Нещо се фейвам. Искам да направя някакви супер яките трикчета, но не става. Пак няма, само се стрелят. Какво се стреляте? Пак за малко да падна. Къде си? Че не те вижда. Аха, ето те. Падам заедно с те. Не си ли тук? Добре, направих 2 от 5. Опа. Значи, дай се кача.
Ух! А? Някаква супер сила, нещо такова. А, не, това някой трябва да колектам. Аре бе, качи се. А, не. Така се някак те трябва да ги. А, сейвам се. Ох! Така, ако е сейване, да не е нещо трудно. Ще съм чувал, че в Outlast 2, като се сейваш, значи означава, че те чака нещо трудно. А, човек. Така, и предпоследния. Не. Yes, тук са. Оп. Добре. Добре нещо. Така, какъв е той бой тук? Ей, лудя! Така. А, що са още две? Сега пък тук. Опа, извинявай за колата. Аха. Добре, всички ги словихме. Сега трябва да отивам на тая там точица, синята. Трябва да се кача. Добре. Опа, тук сме. Тук е спирката. Така. А, благодаря, благодаря. Абе, яко направи така на тълпата. Аха. Ладно. Гъдя. Добре, няма. Go to hit location. Извинявайте, че просто не ми е скучно всичко това. Така, хека, какво трябва тука? Добре, да отиваме на най-близкото, какво начетвам. Пак някакви гангстери бичес. Ето тук. Задърка по кончо. Ма всички приступих. Всички ли? Е, всички. Ох, от тук са. Колко трябва да направя? Дай първо. Добре, ще отивам на тая локация там. После ще всичко с вас ще успирам. Ще ми кажа там хит. Go to hit location. О, това е супер якото.
Чакай да, това е супер якото с тея пайжен да се преместваш, искам да съм спидърмен. И са ми май безкрайни. Защото гледайте колко много ги. Мога на тая игра да снимам вечно. Докато не спря. А тя е супер яката. Добре, коя точно локация тук съм? И тук съм де. Те да не ме искат там горе. Ако е гам... А, тук. Точно горе беше. А, що е розово, бе? Uncommon sense. Маймо. Мога ли да че сега? А, press tab to hold and... Добре. Ето табвам го. Аха. Spider sense hello. Ама не ме интересува, бе. Представ го, бе. А вертикал колум, лайт, а бе, много ме интересува. Добре, сега ще снимам още малко, че вече много затягаме това видео. Аре бе, представ ту Spider Sense. Move mouse, right и left to locate. Добре, enemies stopped. Така, ти бандюго, да убивам бързичко и някакъв бос ли има? Представ то таргетене. Представ то таргетене ми, така. Опа! Извинявай за колата, мен! Пошли това не става. Какво са? И бандюгата. Това май е някакъв бос. Че... Колко? Мистер Кейдж, нищо не разбира. Трябва да се бие с него. Mission completed. Get hit location. Окей. Мога ли вече спи? Чакайте се, значи... Не бе, не искам мап, искам кю. Значи, хайде да учи, да направим там, което става. Добре, айде, да направим това там, което трябва. Спирката е някъде тук. Аха, мистер Кейдж. Искам някак... Да спра вече тази игра. А потом отдам. Бай. Така, мисия активейт. Spider Sense 10.
Ах, е. Аз искам някъде вече да спирам играта. Не, не, да. Мисля вече да тръгвам. Да спирам клипа, защото нещо доста дълъг стана. А гледайте какво исках. Missions, upgrades не може, options не може, как натисне. Ау, добре. А, мога ли да сейвне? Тещи сейв гейм. Добре, сейвнахме го. Добре, аз бях Доцев в канала BG Boys Gaming. Абонирайте се за канала, поставете лайк, коментирайте. Ако нещо съм правил някакви тъпизми, ги оправете там долу в коментарите. Ми кажете какво съм тъпял. Не, как да го кажа. Добре, аз бях Доцев в канала BG Boys Gaming. Абонирайте се, поставете лайк и чао.